чувството като ли е. Здравей! Здравей! Скаричката. Ахо! Служи скаричката. И на рожден ден ли ще ходим? Да. Чакай сега, чакай ти мене. Браво! Здравейте! Здравейте! Днеска е неделя и сме една дълга седмица, през която почти не съм ходил за риба. Казвам почти, защото имах едно слизане до морето в северна Гърция, но за 3 часа риболов завършихме разочароващо с едно тежко капо. Сега с Краси пътуваме към Севлиево. Оттам ще взема един младеж, с който се запознах на язовира миналата седмица. Оказа се, че е фен на канала ми. Също така е фен и на Twitch Fishing канала. И момчето изяви желание да направим един съвместен риболов и реших, че днеска е деня. Също така ще дойде един познат от Ряново, ще си направим един малък риболовен празник. Като сега сутрешно ще отидем на разведеляне, да пробваме да хванем евентуално някой бяла риба, защото напоследък с белите риби не ми върви. И по-скоро целта на риболова ще се построите и да се забавляваме. Чай, после дългите да излия някой праз. Няма проблем. Продължаваме ние по пътя. Аз ще съм ви изключително благодарен, ако ме подкрепите в развитието на канала. Като се абонирате и натиснете камбанката до subscribe бутона. А сега ви пожелавам приятно гледане. Е положението? Тъмно. Не те виждам. Как да ме видиш? Вътре в море си влезе? Може бе, ама аз не ще да се калям. Събрах ми са. Его и тетко. Здрасти. Това съм много глупав, аз си забрах, че имам. Бе, то няма ти трябва, то не имаме. Къде си бе? Здравей. Нече ме облъчи. А, така. Запознайте се. Димитри се. Здрасти. Димитри. Тук скарички, марички. Очаквано първите 30-40 минути, докато все още беше сравнително тъмно, настоях за бяла риба, но нямах никакви калванята. Затова реших да действам сигурно и да се изместя в залившото, където знам, че захожат костури. Първоначално започнах долу с по-голям силикон, плекмено номер 2, но някак си предусетих нещата, че в този ден рибите няма да кълват активно и ще предпочитат по-малки примамки. Затова се смених въдичката с ултралайтовата и заложих на плекмено номер 1 с 4,5 грама глава. Фанах първия костур. И той никак не е лош. Остава, бъде. Дърпам, бе. Те не ме чуват. Виж много яко и те плуващи кличинци. Да си ги събираме там отпред. А? Давай тук, те тук захождат сега. Днеска ще се вземе ли костурчета? Не сме се вземали отдавна. Очакванията ми за трудни костури се оправдаха. Прищипваха силикона много бързо, а калванята бяха единични и момента на засечка беше много тънък. Не се ли засече в правилния момент? Риба на линията нямаше.
О, за мое щастие все още нямах пропуски. Всяко колване беше реализирана риба. Баце, слагай фишче. То са хубавите. Ей тук, бъркаш, вземаш един фиш. Чай само изпущиш една снимка, че то от хубавите костри. Сега ще дам на 4 грама и половина. Колко едно време ще попери да знаеш? Няма бе. Сега ще изберем тук какво е. 4 грама и половина. Ево. Айде, виж докато дойде, аз ги изловив. Аз ги дърпам гол за гол. Ма аз колко пъти викнах. Това е фишът. Единичка, да, с 4 грама и половина. Ти гледай какви бабанки, човек. И аз съм съскакал. Сега ще хванеш. Жена! Да, да. На каки? И сега фърлях розето. Костана, бе. И тя беше хубава риба. Или скъса, или прегриза. Едно от двете. Знаеш какво е станало? Той тук има един прах и то натисна по това. Натисна по прага и ми скъса флуорокарбона. В смисъл, директно конеца резна. Беше... Или беше много голям костур или хубава штука. На единичка, да. О, приятел, айде ва. Бенджи, ела тук. Ела тук, ела. Ева да те види, бе, приятел. Как си? Здравей. Здравей. Ева. Виж кога за тебе аз. Предния път ти обещах. А, ти помалък ли фана? Да. Дай му. Айди, Бенджи. Няма ли да му... Няма да му приседня. Чай да не губя време. Ба, тази риба беше хубава. Бенджи, да. Е, какво правим сега? Ей го. Искаш да си играеш май повече. Виж костура, бе. Ей го. Айди, папай. Абе, играч. А, ти беше хубава риба, човек. А? Не, тя не мъзе много хубаво. Обаче... Много зле да набива надолу, да. Айде, кушай, дизи.
Ти на 4 грама е пълна, нали? Е, че добре са нещата. Я го видим. 4 грама и половина. Как е? Мари го хвърля в садката. То май е по-близко до брегата си, а? Аз ти казвам слай фиш, а ти не щеш. Слай да фащаш. Бенджи. Как е моето момче? Братя. Айде в садката. Това. Костур видяхме, че не ядеш. Да, тя ще отдириш колата, не се качва. Обаче хляб трябва да обичаш, нали? Браво. Добре се развиват нещата тази сутрин. Не беше някакъв зверски риболов. Влязаха единични костури за накратко. Дръпнах 5-6 бройки, някой се ткачи. Краси успя да хвани, мисля, че другите имаха по някои калвани. Сега ще ги потърся малко по-вдълбокото и след което, като изпече слънцето към 10 часа, ще направим едно огънче, ще хапнем, ще почистим брега и така. Какво се случва тук, колега? Готвям малко. Ще е в краси. Само балко. Опаленка. Ох, мамо. Тук някъде едно шишенце имаш. А. Много. Това е червен швепс. Може ти има. Тук да седи. Остра. Тук се случват чудеса. Това снимай това. И да. Ау. Мисо. Опалянка. Чудо. Туна. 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 Туно даре на 30 метър. Тунаки. Виж какво червени кола, браво. Много са добри нещата. Оха, батко. Айде, толкова с много неща, стоише и за някой друг. Айде те. Това не е хосът. Да. Благодаря. Ау, страхотна реколта. 2019. Мирянко, това ли това? Да. Е... е на бащата, ясно. Да. Тати, ти че са го прави. Аз съм всичко коса. Ау, или ще играеш? Здравей! Ай, на здраве! На здраве! По-големи другия път. Да. Пивко е по принцип. Пивото от още една чаша и... ...моти калори на камера. Ще увеличиш калорите. Две минути, ай, не, две, ма. Пет. Пет минути, два големи чувала. За повече няма място. Е, няма. Другия път пак. То, ако дойдеш, 200 чувала ги правиш спекулено, ако трябва да се почисти. Кой е тут, където е? Другия път пак. Да. Ай, лек път. Да, беше ми приятно. Много. Другия път ще ги фаниш повече. Ай! Да! Почти ги хванахме. Ага. Да, другия път повече.
Еми, това беше от нас. Чао, до следващия път и... Не забравяйте да се абонирате за канала на Миленко и да натиснете камбанката до subscribe бутона.